Здравейте ви, Блок 7! Аз съм Димитър, както знаете от клипа, в който откривах новата регистрация, както новото шоу Poker Face TV. И днес имам въпрос, както към вас, така и към модераторите на сайта. Защо няма възнаграждение за геймерите? Примерно някой геймър прави клип, който е 20 минути, отделя 2-3 часа за да го обработи, избира подходящи песни, ефекти, всичко там и накрая качва клипа и очаква да има някакво възнаграждение. А какво получава? Нищо. Затова може да измислите, например, значка, като GMP, да речем за геймплей, или не знам нещо, което да ги стимулира да правят още красиви и хубави там клипове, които да събират много гледания. Така също се помага за развитието на сайта. Аз лично съм правил много геймърски клипове до сега и мисля, че трябва да има някакво възнаграждение. Или пък да се считат клиповете като авторски, защото примерно ако е геймплей, човека там говори, обяснява, показва, помага на другите по някакъв начин, като им обяснява, примерно там в играта, показва мисии или в мултиплеера как се прави и така нататък. И мисля, че е правилно да има някаква награда за тези хора, защото те се стараят. Това от мен, довиждане, очаквайте още клипове. Ще качвам почти всеки ден. Измислил съм си темите вече. Чао!